Има водичка. Пускай да бро. Да, то снима вече. Да. Пускай ги. Пускай ги да си ходят за другия път. Да си ги джиткаме пак. Току-що белязахме и пуснахме рибите, за да може другия път да си ги ловиме пак. Ти влизат кофта, бе, човек. Нищо да се рад. Само че оклеите не се пускат. Че ще ги ваде и костура. Костурата отиде. Не, тук са. Малко е за маска. Зъби зенци.